Световни шампионки на мъже на 13-то първенство са Бянка Панова и Адриана Мъгърска, Народна република България. Шампион Демонда, какво се дай на Нивен Кортес. Бянка Панова, Адриана Дунавска, екоти по-пилия музикани. Художествена гимнастика при Международната федерация по гимнастика ПИК. Les médailles sont distribuées par M. Magalher Max, secrétaire général de la FIG, et Mme Renali Janine, présidente du comité technique GRS-FIG. Okay. Marina Lovac et Anna Kochneva, Savet Kibayou. À la troisième place, deux gymnastes. Lovac Maria, Kochneva Anna, les deux de l'Union soviétique. Наградите ще връчи мадам Андрея Шмидт, член на техническия комитет. Социалистическа република Румъния. На третия плац подарък Флорентина, Румъния. На шесто място Милена Ренин. Социалистическа федеративна република Югославия. Единнат колеги Милена, Югославия. Седма Андрея Шинко, Унгарска народна република. Десет Шинко Андрея Онгри. И осма Мариса Лорет, Испания. Девите Лорет, Мариса, Испания. Състезателките ще бъдат наградени от Хана Ситнянска, бивша световна шампионка. Les médailles sont distribuées par Sidnianska Hanna, ex-champion du monde. Иляна Раева, бивша европейска шампионка.
vainqueurs seront salués par Galina Tsugurova, ex-championne du monde, et Ilana Naeva, ex-championne d'Europe.